He's louting about petardicks. Щяхме се целуваме, обаче... Обаче решихте да промените моето. Обсъждахме как 6 дена ще се случим и няма да видим центъра на Загреб. Да, между другото, да, така. Петър! О, Петър! О, Петър! The Viagra is working! You sat on my plate. Place. What is wrong with Croatia? I can't see the end of it. It's free. Yeah. It's there, I can see it. Fuck you, Croatia. А, то за това не е стигнало. Аха. Сега всичко ми се нареди. Знам, знам.